И така, при мен са първите ми гости. Величка Микова, национален секретар на КНСБ, Теодор Дечев, изпълнителен директор на Института за устойчиво икономическо развитие, части от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте, радвам се да ви видя. Добро утро. Поканихме ви, за да коментираме една информация, която излезе за това, че вече ще има възможност да се ограничава работата от разстояние или по-скоро това, кога да ни търси шефът ни, кога да ни изпраща имейли, кога да ни изпраща съобщение, да ни ангажира, доколко ясно ще бъде регламентирано работното време. В този ред на мисли, как ви изглеждат тези правила, доколко те са ясни наистина, доколко те са дори регулируеми някак отстрани? Заповядайте. Благодаря. Важно е да се каже, че действително с тези промени, които сега се предвиждат в Кодекса на труда, за първи път, може би, не за първи път, но за първи път в българското трудово законодателство ще се уреди така нареченото право на изключване от електронна трудова среда. Тоест работника и служителя, който работи от разстояние, може и не е длъжен да отговаря на имейли или други видове съобщения от страна на работодателя в времето, което не се счита за работно време или в така наречената междудневна и междуседмична почивка. С други думи, това е началото на установяване на правото на изключване от цифрова работна среда. Но предложенията, които в момента са заложени и които ще се обсъждат и ще бъдат факт съвсем скоро, позволяват единствено на работника и служителя това, че не е длъжен, но не установяват с така яснота, че той има правото да се изключи. Тоест... Ето това се питам аз. Знаеш, това са промени, които тепърва ще бъдат дискутирани в пленарната зала. Те трябва да минат през депутатите. В момента са публикувани за обществено обсъждане. Господин Дечев, как ви се струва самата регулация? Защото ако имаме един служител и един работодател, подписан договор, има ясни правила вече разписани по закон, даде обаче вече като е установен някакъв друг навик на работа между работодател и служител, дали работодателя ще си поставя граници, кога изпраща имейли и съобщения? И кой ще следи за спазването на тези правила? Възпитаните хора не звънат на работниците си в неделя в 2 часа след обяд. Ако има нещо неотложно обаче? Това вече са форс-мажорни обстоятелства, които, нали, предполагам, ако има някакво бедствено положение в предприятието, едва ли самите работници ще бъдат против да се отзоват. Аз искам да кажа нещо друго. Не искам нашите зрители да остават с заблуждението, че едва ли не сега с тези, би ги нарекал скромни, за да не кажа мижеви, нали, изменения в Кодекса на труда, изведнъж сега се е регулирала работата от разстояние. Работата от разстояние е регулирана още от 2002 година. Много назад върнахте. Да, това е европейското споразумение между работодателите и синдикатите. Първото европейско споразумение, което е приложено не като директива, а като доброволно споразумение. Аз съм съгласна с вас и с този факт, който излагате от 2002, обаче сякаш свикнахме с работата от разстояние и по някакъв начин възприехме за нормален алгоритъм в ежедневието ни, едва по времето на COVID-пандемията. Така е, но истината е, че в повечето европейски страни беше приключено с регулацията до 2006. Нас, понеже ни приеха на 1 януари 2007 и затова не бехме длъжни до 2006 да сме въвели последиците от това споразумение. 2010 има споразумение пак между работодателите и синдикатите и съответните съвсем немалки промени в Кодекса на труда. Самите тези, нали, права за правото да не бъдеш безпокоен, когато на работодателя му дойде на ума, както и примерно правото, понеже си вкъщи, да можеш да избереш дали да си включиш камерата или да не я включваш, нали, са записани още в оригиналния текст на споразумението от 2002, което много въпросът е какво от това? Вие сам казахте, това е въпрос на възпитание. Какво може да добавите вие? Тоест, опитвам се да разбера дали тези ясни правила, защото ги
това, конкретизираме което казва, като ясно, ще свършат някаква работа. Е вярно. Първо да кажем, че правилата за работа от разстояние бяха въведени след двустранно споразумение между българските работодатели, българските синдикални организации през 2011 година. Станаха факт в Кодекса на труда. Сега се усъвършенстват тези правила и това, което се усъвършенства е да се сложат ясните параметри, че работното място на работещи от разстояние вече не е целият дом на работника и служителя, ако работи от вкъщи, а че ще е помещение конкретно определено от работника и за това ще бъде информиран работодателя. Освен това, тези правила свързани с изключване от така, дигиталните устройства, които в момента действително работник и служител има право в извън работно време да не установява контакт с работодателя си, да не му отговаря и така нататък. Но тези правила всъщност ще позволят на този работник и служител по-добре да балансира с семейните си задължения и с професионалните си. Освен това, да не бъде наказван, ако пък не отговори на някакво повикване. Може би второто звучи по-ключовия момент, да не бъде наказан в някаква ситуация. Да не му се търси някаква отговорност, но в момента в Кодекса на труда това не е разписано. Разписана е първата част. Смятате ли, че тази втора част, да не му се носи отговорност, да не му се търси отговорност, прощавайте, да не бъде наказван за това, че не отговаря в неработно време, трябва конкретно да бъде разписана в трябва, за да бъде ясно, че когато се упражнява това право, работника и служителя не е уязвим и че няма да понесе някакви така неблагоприятни за него и за трудовото му правоотношение последици. Господин Дечев се усмихва обаче. Аз се усмихвам, защото никакво. Това ми напомня за една практика от колективното договаряне, при която записваме в колективните трудови договори текстове от Кодекса на труда, защото работниците, нали, по-лесно им било да ги прочитат от колективния трудов договор, който се закачва на вратата на предприятието. Нали, ноторно е, че ако е записано в законов текст, че вие имате правото да не правите нещо, нали, ясно е, че не можете да бъдете наказан за това, че сте упражнили, нали, законовото си право. Нали. В интерес на истината, тук бих казал, че тия промени, които сега са на обществено обсъждане, те буквално отнеха повече време, нали, отколкото заслужават. Нали. То беше работна група, то бяха дебати, то чудо. Нали, за неща, то много, за вас които тези промени са безсмислени, защото не, бяха съвредени не са безсмислени, в никакъв случай, пази законовия Боже, мир. Те не са безсмислени, просто, нали, те са едни доуточняващи, както каза госпожа Микова, промени, на които може би някои хора ще отдадат прекомерно голямо значение. Добре. Под някои хора разбирам тия, които ще се хвалят какво постижение са направили. Добре, госпожо Микова, финални думи по тази тема, за да преминем към другата, която ми се струва, че ще породи много повече въпроси. Ами, по тази тема искам да кажа, че освен това право на изключване, което за първи път ще се регулира и обстоятелството, че когато автоматизирано се взимат решения за работата на работещи от разстояние чрез изкуствен интелект, той ще има правото на човешки контрол, т.е. да търси от работодателя си информация. Това е също новост, която до този момент не е била уреждана в нашия кодекс на труда и затова смятам, че е добре, че ще има такива нови текстове и такава нова уредба, усъвършенстване. 2002 нямаше изкуствен интелект. Точно, да. Тоест имаме нужда от някакво подобряване на закона. Рожба на технология. Добре. Другата тема, която е много ключова и искаме да обсъдим с вас, това е хартиената трудова книжка, която остава в историята. Предлага се да бъде заменена с електронен регистър, който да бъде част от базата данни на Националната агенция за приходите. Идеята беше подкрепена на първо четене в пленарната зала, но времето на депутатите, знаете, преди лятната ваканция не стигна, за да бъде приета окончателно. Ако народните представители кажат да на измененията в Кодекса на труда, на есен то трудовата книжка ще стане електронна от 1 юни 2025 година. Изключение ще има само за държавните служители, където там срокът е от 2026 година. Влизаме в темата с вас, но преди това да чуем малко по темата. Промяната е свързана с отпадането на хартиените трудови книжки и замяната им с електронен регистър, който ще бъде воден от НАП. Това
първо ще улесни работодателите, но по-важното ще спести на работниците и служителите доста главоболия. Знаете, като се изгубите трудовата книжка, става ходене по мъките. Може ли трябва да въвежда тези данни? Каква е работата на работниците и на работодателите? За работниците промяна няма. Работодателите вместо да ги въвеждат в трудовата книжка, ще трябва да ги подават заедно с уведомленията, които в момента изпращат на НАП така или иначе. Тоест, дори не се включва подаване на нов документ, просто се разширяват данните, които се подават с вече съществуващото уведомление. Трудовата книжка ще остане като документ за доказване на стаж при пенсиониране в случаите, когато данните ги няма в никой регистър. Това са регистрите на НОИ и на НАП, които имат данни от 97-а, 2000-а, 2001-а. Преди това, особено в ранните 90-е, когато е била доста динамична така работната ситуация, няма как да бъдат дигитализирани адекватно трудовите книжки. Има много фалшификации, има работодатели, които, разбира се, не съществуват отдавна, т.е. проверката на данните става много трудна. И заради това в тези случаи при пенсиониране доказването ще става по настоящия ред. И така, видяхте Божидар Божанов, който е бивш министър на електронното управление, по въпроса как ще се стикова всичко това като информация, за да влезе от хартията в дигиталния ни свят. И тук питам моите гости, оптимисти ли сте, че това няма да създаде допълнителен хаос, а по-скоро ще подреди системата, ще улесни и хората, и служителите, и работодателите обаче, защото също е много ключов момент. Госпожо Микова. Ние смятаме, че отново трябва да отговорим на предизвикателствата на дигитализацията и че това предложение е добро към момента. Разбира се, очакванията ни са да бъде приета една наредба, която да уреди начина, по който ще се вкарват данните от сега настоящите хартиени трудови книжки. Трябва да знаят... Ще стигне това време от 2025 година да започне за всички служители, Очакваме да стигне, защото така както е разписан закона, се очаква да се надгради в момента действащия регистър на трудовите договори, който е към НАП. И този трудов регистър да се нарече електронен трудов регистър. Там ще бъдат тези електронни трудови записи. Така вече ще се нарича трудовата книжка. И в този смисъл не смятаме, че ще има големи проблеми, защото само няколко допълнителни данни ще се включат към вече съществуващите данни, поне за лицата, които работят по трудово правоотношение. И да кажем, че трудова книжка не изчезва съвсем. Тя остава за всички данни, като доказателствено средство, пред НОИ, НАП и други институции и работодатели за всички данни, които са до момента на влизане на закона в сила. Тя ще бъде оформена и върната на всеки работник и служител и той ще е длъжен да си я съхранява, за да може да я представи когато му трябва. Да. Само тук отварям една скоба, преди да дам думата на господин Дечев, че в момента България се оказва единствената държава в Европейския съюз, която все още зачита за валидни такива хартиени документи. А Божидар Божанов, който казах, че е бивш министър на електронното управление в кабинета Петков, всъщност той е и вносител сега като народен представител в 49-я парламент на тези текстове. Господин Дечев, ако трябва да погледам към предимства и недостатъци, разбира се, може да имате позицията, че недостатъци в случая за дигитализация няма, но ви давам възможността, ако виждате такива, и предимства и недостатъци. Трябва да похвалим господин Божанов, който още от докато беше министър, се ангажира с този проблем. Историята тук малко напомня на работата с разстояние. Ако някой си спомня кога България била управлявана от коалиция начело с ГЕРБ, в която е влизала и партията АБВ, ще си спомня, че господин Ивайло Калфин беше министър на труда и социалната политика и тогава същите участници, които седат пред вас, се бяхме споразумяли, включително и с министъра, имаше готова концепция за въвеждане на електронна трудова книжка. Какво стана обаче, за да не се случи? Понеже честна дума, това е един от въпросите, на които не мога да отговоря. Нямате представа. Колкото и дали да твърдиме и двамата с госпожа Микова, че сме така ветерани на социалния диалог, загуби се някъде по пътя. А днес, а утре, а сега, а утре и така. Сега най-после намериха се хора така по-упорити, които решиха да избутат този въпрос до край. Само по себе си
Няма нищо толкова шокиращо в това, че ще има такъв регистър, защото ние отлично знаем, че съществува така наречения РОЛ, регистър на осигурените лица, който се управлява от Националния осигурителен институт, и където всеки там един ден, който труд сте положили, е надлежно регистриран, отбелязан. Работодателя е длъжен в точно определен срок, като че човек да изпрати уведомление. Тоест, това е упражнение, което вече всички са го правили. Само че тук има някои даннички в трудовата книжка, които са различни от данни. Аз ги наричам даннички. Мижеви, сигурно искате да кажете. Мижеви. В никакъв случай, обаче, важни са за работника. Нали, примерно, там има раздел, нали, какви наказания са ти налагани. Аз тия времена, дето няма работници. Да. По-скоро запорите са важни, които се вписват в трудовата книжка. Важният въпрос, нали, който казва и госпожа Микова, така че има известно различие. Между другото, един от въпросите, които дълго време беше дъвкан по време на предварителната работа, беше кой, Боже мой, нали, да води този регистр. И сега, моето субективно мнение беше, че като си е РОЛ в НОЙ, да си бъде и това в НОЙ. Между другото, НАП яростно отказваше. Не ги издавам, нали, не, зле, не искам да зле поставя агенцията, но те доказваха, с цитирайки всевъзможни законови текстове, че това не е тяхна работа, но в крайна сметка, който и да го води, той е регистър, това не е нещо, с което ние правим някакво огромно откритие. Госпожо Микова, добавете, за да отидем към другата тема вече. Ами, това е точно така, че действително има вече регистър на осигурителните отношения, но той действа от 2000-та година насам. 97-та. И в този смисъл данните, които са от преди 97-та, продължават да се удостоверяват чрез трудова книжка или чрез образци. Тоест, за това е необходимо тези данни да продължат да се съхраняват в работниците и служителите. Освен съхранение за хората, което го казахте преди минути, да, нещо друго от нас ще се иска ли? Не. Или автоматично, не, вече автоматично, държавата ще си поема ангажимента да вкара тези данни? По силата на закона ще се подават от осигурителите, т.е. работодателите и т.е. данните. Т.е. уважаеми зрители, единственото важно, ако се стигне до окончателното приемане на тези промени, да си пазите, съхранявате, да знаете къде е трудовата ви книжка, иначе всичко онова, което като информация трябва да попадне в този дигитален регистър, ще направи държавата. А дали това ще породи проблеми, колко бързо ще стане, те първо ще проследим във времето, но първо, знаете ли, разбира се, когато трябва се да развеждат хора, много често се случва един да унищожи трудовата книжка на друг от ревност и зло. Това е установен факт. Така ли? Нали, да. Не съм чувала. Не е доказан. Не ми давате така мисля за размисли. Интересен сюжет. Тема. Да. Добре, с усмивка към финалната тема, която искахме да обсъдим с вас. Преди това обаче Надежда Карапанчева ще ни вкара в нея с нейното видео.